Здравейте, уважаеми! Ето я баня. Хотел 4 звезди. Бели плочки, останали от социализма, виждате. 20 на 20 сантиметра. Белички. И в контраст с черен таван. Гипсокартона боядисан в черно. По ъглите виждате добре е играл санитарния силикон бял на цвят. Това е красота. Хотел 4 звезди. Виждате, на дъщето имаме ПВЦ пано сложено. Хубаво, че са останали още от тия плочки от социализма. 20 на 20, красота. Всичко изчистено в бяло. Изключително изчистени линии. Модернистичен, футуристичен дизайн с нотки на плочки от социализма. Красота и стил.